Вие сте отново с сеизмограф по BTV. В зрителската му рубрика Хастар днес сме с инженер Добромир Добрев. Между другото, той беше написал писмо, въпрос до министър Росен Плевнелиев, който гостува в миналото ни предаване. Ние стриктно го предадохме на министъра, но тъй като поставя изключително важен за всички ни проблем, решихме, че допълнително трябва да дадем гласност. За какво, инженер Добрев? Двойните стандарти, които се прилагат към при собствеността на водомерите. Всичко тръгна от водомерите. един контролен лист, който ми връчиха да сменям водомери. Значи, благодарение на нормативната уредба на държавата, цитат на ВиК, на Софийска вода АД, през 5 години потребителите трябва да метрологично да проверяват водомерите си или да ги за по-лесно направо да ги изхвърлят и да си купуват нови. И да ги той на нашия вход виси едно такова съобщение. Това е благодарение на една наредба номер 4 на МРРБ, това е Министерство на регионалното развитие и благоустройство, от 14 септември 2004 година. И тази наредба разделя водомерите на общи и индивидуални. За общите се грижи ВиК оператора, за индивидуалните се грижат потребителите. Да. И те се задължават през 5 години метрологично да ги проверяват или да ги подменят с нови за своя сметка. И защо това толкова ли е кратък срока на годност на тия технически съоръжения? Не е редно да бъде. Фирма, ако чуе за това, ще им се изсмее, но те така са решили, така печелят пари, такава е затворената верига. Тоест, в случая, ако имаш хотел или цяла сграда, ВиК оператора си грижи за водомера и нямаш никакви грижи. А ако живееш в апартамент, през 5 години трябва да сваляш водомерите за проверка, да ги връщаш обратно, да плащаш за пломбиране или направо за по-лесно, което повечето правят, 2/3, купуват нови и свалят старите. Това първо е противоконституционно, защото нарушава член 6 алинея 2 от Конституцията, където се регламентират, че не е възможно неравенство пред закона и привилегии въз основа на имуществено състояние. Второ, това е против обществения интерес, защото въвежда скрит данък водомери, който не отива в бюджета. Забележете, отива в конкретни фирми. Трето, това е чрезвичайна, огромна, чрезвичайна руско глупост. Извънредна глупост, да. Това е извънредна глупост. Защото разиграва хората, прави ги да маймуни, т.е. те един вид не могат да мислят и изпълняват. Казват му, сваляш водомера, сваляш. Носиш го, връщаш го, монтираш го, дай тук 6 лева за пломба. А това трябва да го върши ВиК оператора. Значи не може някой потребител, доставчика да го задължава той да се грижи. Аз сега как ще дойдат вкъщи, те при мен са на едни такива особени места, ще разбишкат всичко, ще изпочупат, ще извадят. Въпросът е защо това съществува. Значи това е от 2004 година, казах. Една врътка на водомерите 5 години е минала и сега е разгара втора врътка. Тоест аз сега трябва нови водомери да ги изхвърлям и да купувам нови. И какво предлагате вие, тъй като ви предлагам да свършвам да казват по темата е питан министър Плевнелиев от депутата Йордан Бакалов, на който той отговаря с лъжи-мажи, шменти капели. Нали? Затова аз се обръщам към Бойко Борисов да разпореди на министър Плевнелиев да промени член 11 алинея 5 от наредба 4, където думата потребителите следва да се промени на операторите. Това решава въпроса. И така го изисква обществения интерес. Добре, благодаря ви. Да се надяваме, крайно време паразитите да спрат да съществуват. Ще мога лично да му връча вашето искане следващата събота. Благодаря ви, уважаеми зрители, че бяхте и тази седмица с сеизмограф. Знаете какви са адресите, на които се свързвате с нас извън ефира. Хубава съботна вечер с програмата на BTV и до среща след седмица отново в 18.